хора, съжалявам, но аз още съм малък креатор и малък ютубър и не мога да правя цели видеа. Така че ще правя по малки видеа и като събера повече харесвания и последователи, вече ще правя по-големи видеа. Ще се опитвам да ги правя най-по-кратки игрите ми на Bedwars, всяка игра по различен начин, за да може да ме гледате как играя, ако искате. Така, че виждате, че правя големи компромиси за вас. Така че, моля ви, харесайте и се абонирайте за моя канал, за да вече може да правим по-големи